Здравейте на YouTube канал Студио София и днес ще поговорим за 5 ключа към стройното тяло. И накрая на видео ще направя невероятен подарък, така че гледай това видео до края. И так, първият ключ към отслабването. Това е да намериш твоята истинската мотивация. Защо ти искаш да получиш резултат? Наистина важно и да намериш точно цел, къде искаш да дойдеш и твоята мотивация. Защото когато виждаш защо ти искаш да отслабнеш, тогава няма значение умора, няма значение работа, ти ще дойдеш към твоята цел. Повярвай, ако имаш мотивация, имаш толкова много енергия, че направиш всичко. Вторият ключ. Да разбереш точно кога всичко това започна и тогава вече да работиш с тази травма. Това вече е психологическа работа. С помощ на медитация, за психологически практики различни, когато ти работиш заедно с психолог, това е много лека, приятна работа, но ти правиш медитация, а наистина на кантара виждаш резултат. Третия ключ, това е храненето без диети, без забрана и без стрес. Не спирам да кажа, че не на диетите, не на ограничения, защото ако ти ограничаваш себе си, ти получаваш стрес. Когато ние имаме стрес, ние изработваме хормон кортизол, който пречи за отслабване и наобратно ние получаваме плюс мазнините, плюс килограмите. Така че ако искаш да качиш още килограмите, давай сядай на диета, но ако не, тогава давай при мен, идвай на програмата, защото при нас ние всичко правим леко, без диета, без ограничения и с резултат. Четвъртия ключ, това е разнообразни, ефективни, кратки тренировки. И наистина така, аз често виждам, че хора, когато започват да отслабнат, мислят, че колкото повече, колкото по-дълги тренировки, колкото по-уморяващи, толкова по-силен ефект. Но това е съвсем наобратно. Ако започваш веднага много трудни тренировки, сигурно ще издържаш така, може би, максимум 5 дена, но повече не. И ще кажеш, че спорт това не е за мен. Но наистина не е така. Просто ти не намерила този спорт, който ти хареса. Затова аз, например, като треньор, който преподава всички различните тренировките, разнообразявам комплекс така да имаш всеки ден различните тренировките. Ако правиш един ден зумба, 5, 10, 15 минутки максимум, просто за да получиш удоволствие, да направиш максимално ефективно тази тренировка, ти трябва да наслаждаваш се от това какво правиш. На следващия ден да имаш пилатес, после табата, после някаква още зумба под, не знам, Бритни Спирс или нещо такова. Просто да ти хареса, да ти получаваш енергия от това какво ти правиш. Ако ти наистина чакаш утре, за да направиш тази тренировка, защото тя е кратка и на теб трябва само 10 минутки, но ти виждаш в огледало резултат, повярвай, така ще продължиш 1, 2, 3 месеца и просто ще стане навик, че тренировките трябва да правиш, за да бъдеш здрава и красива. И пети ключ, това е подкрепа и мотивация. Наистина, когато ти сама е по-трудно да имаш реализация, да имаш точно този резултат, който искаш. Когато има поддръжката около теб и хора, които разбират теб, разбират твоята болка и казват, че да, и аз такава. Когато ти около себе си имаш професионал, който ти каже, да, ето така трябва да направиш следваща стъпка, ти тогава знаеш точно какво трябва да направиш, виждаш резултат и тогава наистина не отпускаш ръцете и продължаваш нататък. Това е най-важното и за това всички тези 5 ключове аз обединявам в един проект. Това е наставничество по отслабването. Един месец ти можеш да поработиш с мен, за да имаш 100% резултат. Това не е просто курс за отслабване или някакъв марафон. Това е обединение, комплексен подход. Психология, различните психологически практики, тренировките онлайн и храненето. Но всичко това правим по тези 5 ключове. Без ограничения, без стрес, а всичко с удоволствие. Също в този проект, един месец, това ще бъде затворен чат само за хора, които правят с мен това наставничество и вие всички ще имате там поддръжката, моята мотивация, ще общувате между себе си, за да поддържате един друг. Така че наистина всички 5 ключа вложих в този проект. Няма да бъде това постоянно, така че точно сега лови момент, за да подготвиш за един месец тялото и да излезнеш към морето в Банско, да покажеш на всички колко ти е хубава и колко много направила за себе си за един месец. Аз много надявам се, че точно ти ще участваш в този наставничество, защото направила невероятни изненади за вас. И
точно сега ти трябва да направиш това. Не мислиш, защото ти нищо не губиш, а губиш само килограмите. Защо аз казвам нищо не губиш? Защото аз имам невероятно предложение. 1 седмица безплатно за всички, които ще ми напишат лично искам. Да, всички детайли имаме под видео. Пишете ми на Инстаграм или на соцсети, където за вас е удобно. Пишете искам и аз ще направя за вас достъп 1 седмица. От следващия месец започваме. Ти опиташ 1 седмица. Ако усетиш, че това не е за теб, няма резултат, не чувстваш себе си добре, просто спокойно излизаш от тази група. Ако ти усетиш, че да, за 1 седмица имам резултат и искам още, тогава само платиш за проекта. Цената съвсем е малка, защото наистина сега имам цел да разпространявам тази информация, за да всички знаят, че отслабване това не е трудно. И ние поработим на всички сфери, не само за фигурата, а за да направиш по-хубави отношения в семейство, да бъдеш по-смела на работа, защото когато жената изглежда по-хубаво, когато тя е уверена в себе си, всички сфери стават все по-добри и по-добре. Така че не мисли, просто сега, веднага, и зализай отдолу, има информация, преминавай на Инстаграм, пиши ми лично съобщение искам и аз добавяте в група. Давай, очаквам на теб.